Европейския парламент и съветът на Европейския съюз одобриха окончателно общностния бюджет за до година. Бюджетът предвижда над 160 милиарда евро за поети задължения и почти 145 милиарда евро за плащания. Европейския парламент гласува проекта с 165 гласа за, 154 против и 197 въздържали се. Европейския парламент отхвърли предложението на съвета да намали бюджета за икономически растеж и заетост с 750 милиона евро. Европарламентът увеличи поетите задължения за младежката заетост с почти 117 милиона евро. Тази година ще има общо 350 милиона евро за подпомагане на младите хора, търсещи работа. Европейското бюро за подкрепа при търсене на убежище получи допълнително 5 милиона евро за по-добро справяне с миграционната криза. Европарламентаристите увеличиха с 80 милиона евро бюджета за външна политика на Европейския съюз в областта на миграцията. Това включва действия в източните и южните съседни страни, както и Западните Балкани. По отношение на Турция, евродепутатите решиха да намалят предприсъединителните фондове с 105 милиона евро, а допълнителни 70 милиона за поети задължения бяха оставени в запас. Европейският парламент осигури допълнително 34 милиона евро за намаляване на младежката безработица в селските региони. Средствата за подпомагане на земеделието, които имат полза за околната среда, бяха увеличени с 90 милиона евро.